карти. Тая година реших да предприема няколко стъпки, едната от които е да подобря около физическата си форма. Това реших да премина на един така по-дълъг кът. И в това видео ще запиша влог, в който ще ви покажа какви храни ползвам в тренировъчен ден. Една от тренировките ми, общо взето, всякакви такива яки неща. Като стартираме с първото хране с деня. Обикновено го правя към 8 часа. Обаче това са почивни дни и вече 9-9 и нещо. И ще видите, нали, какво ще си приготвя. Така. Взимаме една празна чиника, слагаме я на везничката. Не бях включил камерата, но те извара пилус. Много лесен трик да не я гребете. Оп, так, сялата е готова вътре. Три броя бананче, около 230 грама. Добавяме доза протеин. Ако се интересувате за марката, не е тази от тубата. Всъщност е Your Protein. Шоколад и фъстъци. 30 грама протеинче. И 100 мл хипи мляко. Чух ме кефи как е на вкус. Всичко това се обърква, но не мисля да показвам как се бърка, за да не губиме време, защото статистиката показва, че не обичате мега дълги клипове, така че ще се видим в следващия. Така, хапнахме. Сега чакам тук малко помощ да изчистиме къщата, че жена ми временно я няма. Иначе го правим двамата и след това сигурно ще отида към залата да направя днешната тренировка, която е за бутащи цяло тяло. Току-що вкарахме няколко коментара с Жоро Ненов, така че Жоро, ако гледаш, съжалявам. Опитвам се. Опитвам се, човек. Лайкни видеото, моля ти се. Пък и вие може да го лайкнете, да се абонирате, да посетите в Инстаграм и така нататък. Днеска вероятно ще направя три хранения. Това беше малко по-голямо, защото е предтренировъчно. И като цяло се храня 4 пъти, но някой следващ влог ще ви покажа, нали, нещата, които най-често правя, за да има съспенс все пак. Еми това е за сега, ще се видим в залата. Ами, време се отправим към залата. Сега чакам един приятел, който ще ми помогне, ще ме спотва, защото аз емите съм дивота, мърчих да видя дали съм прогресирал на One Rep Max-овете на клека и лежанката. Тъй като днешната тренировка е повече с акцент сила. Съм си поставил за цел около 200
килограма на клека и 170 на лежанката. Днеска ще пробваме 190 на клека и 165 на лега. И да видим какво ще се случи след малко. Не беше кой знае каква тренировка. Лек дилоут, но успяхме да направим клека. Лежанката беше провал, за съжаление, но пък спрямо предния път доста повече така по-уверен се чувствах. Не ми опъваше рамото, нямах болка в гърдите, така че отчитаме го като прогрес и това. Сега малко е тъмничко. Затъмниваме.
къде малко по-светличко беше. Тъй като ми пада батерията на апарата, не знам дали ще мога да направя още кадри, но ако не, това ще бъде влога за днеска. Ако пък да, снимам и последните две хранения. А сега ми предстои да отида да видя жена ми как се чувства, тъй като ни се случи най-якото събитие, за което може да разкажа някой друг клип.